За тези, които чакаха и все още чакат балона да се спука, имам една сметка. 2020 година средната цена на двустаен апартамент в Бургас беше 75 000 евро. Изключая Меден рудник, говорим за Възраждане, комплексите в центъра са по-скъпи винаги в Лазур. 2025 година средна цена на двустаен апартамент в Бургас е 140 000 евро. Разбира се, има и много по-скъпи, но това говорим в завършен вид. Наем за двустаен апартамент за 5-те години между 2020 и 2025 година 60 месеца по 300 евро, средно 18 000 евро. Обща загуба за периода 83 000 евро. Продължавайте да чакате имотния балон да се спука. Аз съм Ирина Генова, Агенция за недвижими имоти Дом Инфо, вашият брокер.